Денят на живо започва. Здравейте, аз съм Наделина Анева. Днес ми гостуват социологът от Сова Харис Васил Тончев и бившият министър на вътрешните работи професор Веселин Вучков. С него ще говорим за проблемите при справянето с пожарите и за събирането на годни за съда доказателства в наказателния процес. Той е написал учебник за това. Но преди това започваме с политическите пожари. Казвам здравейте и добре дошли, господин Тончев. Здравейте. Господин Тончев, предстои в понеделник президентът да каже на кого ще връчи третия мандат, на кого според вас ще връчи и какви са шансовете за кабинет? Аз нямам съмнение, че това ще бъде БСП, тъй като си мисля, че все пак президента не е забравил откъде е произлязъл в политиката и от гледна точка на някаква бъдеща стратегия, мисля, че най-логично е да се случи това, освен ако няма някакви много специални съображения, за да не го направи. Какво бъдеща стратегия? От възможните варианти, все пак БСП остана системната партия, която може би може да отвори най-много врати. Сега не очаквам този мандат да бъде успешен. Изобщо смятам, че е несериозно, ако имаш 15, 20, 25 депутата, да искаш да си мандатоносител и да наложиш линия, да правиш реформи, да създадеш някакво мнозинство и така нататък. Просто това е някаква опция, която, как да кажа, е без посока. Недоразумение на всичко това тези, които искаха и желаяха да направят някакъв такъв вариант. Но би могло да се проведат разговори, би могло да се проведат сериозни дискусии, които да помогнат и в един последващ етап да се изградат някакви мостове между така основните политически сили, защото не виждам с какво изборите ще променят ситуацията, поне от това, което имаме на терена в момента. Ако вашата хипотеза е вярна, че БСП ще получат третия мандат, каква би била стратегията на президента да им даде силен кос в ръкцете, за да започнат диалог около някакви нови приоритети? Мислите ли, че те са подготвени да предложат нещо по-различно? Мисля, че даже има някакви индикации от тяхна страна. Включително, нали, Вигени там излезе с това, че президента да направи още един кръг от преговори с партиите преди някакси по този начин. Те поискаха консултации. За да се направят консултации. Като цяло това мисля, че е полезно. Мисля, че е полезно, защото пак казвам, че това е за трети път. Откак не се състоя ротацията, нали, на сглобката, сега изборите отиват на трети избори, на които не виждам да стане някаква кардинална промяна, която да промени ситуацията. Тоест, дали, примерно, ГЕРБ ще има 70 или 80 депутата, това не променя нещата. Всички трябва да преговарят от същите условия, които ги има и сега, за да съставят мнозинство и за да поведат страната така е, на нещо. Така трябва да се промени. И сега разсъждаваме върху това. Новото ръководство на БСП, макар и време, с временен председател, в състояние ли е да излъчи такъв проект, да формулира точки, около които да могат да се обединят партиите, дори сега да не се състави правителство, това да бъде основа за разговори следващ? Да, това може да бъде основа за диалог. Все пак БСП като системна партия, тя даже управлявала заедно с Демократична България и с Промяната, би могла да създаде, нали, някакви мостове, които след това да послужат и в обратна посока по време на, нали, след като премина следващите избори. БСП до сега беше срещу оказване на военна помощ за Украина, беше за прогресивен данък. Имаше няколко отчетливи политики, които предлага, около които няма как да се обединят леви и десни. Смятате ли, че това ръководство сега мисля, че ще ги да остави намерят малко на заден план? Могат да се намерят. Към това, както е, да се върнем в времето на Станишев, когато приех плоския данък, в същото време, едновременно с това, цената, нали, която БСП постави, да се дигнат заплатите в държавния сектор, да се дигнат пенсиите, което беше някаква компенсация. Така че могат да се намерят пътища, стига да има достатъчно компетентни политици, да има лидери, да има политическа воля. Сега да се направим с вас малко на политици. Какви биха били едната, двете или трите основни теми, около които може да се обединят в един, да го наречем, национален мандат? Най-важното, което според мен могат и трябва да сложат като приоритети, това са еврозоната и Шенген. И всички политики, които са свързани с това, тази врата, която беше отворена, не знае дали още отворена за България, да използваме и да направим тези две много, много важни крачки за нас.
Това според мен беше и голямата грешка. Примерно на Продължаваме промяната и Демократична България, които не го сложиха за приоритет, когато трябваше да се направи ротацията, а за приоритет сложиха назначенията в там съответните, нали, държавни институции, съдебната система и така нататък. Тоест спорните теми, партийните теми да останат назад, на страна. Да, това, което е национален приоритет и това, което може да се свърши в тази така сложна международна политическа обстановка. Очаквате ли на Бузлуджа да бъдат излъчени такива сигнали за това, че БСП тръгва към... Зафиров беше казал, ние искаме да си върнем лидиращата позиция. Въпросът е как да стане това? Това е нормално той да го каже, но мисля, че е много трудно и да е много дълъг път, за да може това, това да стане. Но във всички случаи това ще е някаква консолидация в лявото, което за лявото политическо пространство ще е полезно. Ще отвори така някакъв по-добър хоризонт. Едва ли президента на тези избори ще излезе със своя проект? Не знам какво мислите. Трябва нов, така, жизнен, също време и опитен лидер, който да успее да поведе и да направи тази консолидация. И затова много важно за тях ще бъде и конгресът, не това избора на пряк председател през есента. Президента, как мислите, ще излезе ли на тези избори със свой проект? Или по-скоро има някаква стратегия и каква би била тя? Мисля, че електоратът го чака и го очаква за това да стане. Поне за сега няма никакви индикации в тази насока. Лично аз, тя просто е наболяла ситуацията за това да излезе и би могъл така да получи много голям кредит на доверие в момента. Мисля, че в голяма степен ще го проиграе, ако чака да му свърши мандата и тогава да излезе на партийната писта. Така че ще видим какво ще стане. Може би по-благоприятна за него ситуация ще бъде, когато станат съответните промени в нашите партньори, Съединените щати, нали, в доста страни, от важните страни в Европа, които се очаква, нали, да се проведат избори. Но ситуацията просто е бременна за това да има нов голям политически субект и поне в момента от всички наличности президента е единствения, който би могъл да промени ситуацията. А вие, социолозите, тествате ли друг? Да речем, лидера Хикс. Не, вижте, общественото мнение е така много особена конфигурация. Трябва да възникне нещо като факт. Нещо трябва конкретно. Хората да го осмислят и след като хората са го осмислили, тогава да се обърна към тях и да ги питаме какво е станало и какво се случва. Той е над индивидуален феномен. И се ражда, нали, в главите на много хора на базата на обществения климат. Така че предварително не би могло да се зададе. Много ми е интересно. При срещата между Атанас Зафиров и Майя Манолова, тя каза една много ключова реплика. Лявото трябва да се преоснове. Как го разбирате вие? Може ли в някакъв момент, след това Зафиров опроверга, разбира се, каза, няма да се разпуска БСП, няма да има сливаният. Лявото, за да стане модерно, действително трябва да стане съвсем различно. Ние видяхме това, което стана и сега на изборите. Значи лявото някакси не е това, което беше на, казваме, хората на труда. Ма къде са хората на труда? Те са, като се огледаме в офисите в София, те са в IT сектора, те са в логистиката, те са в тия модерни специалности. Това са хората на наймния труд. А хората между мостове, примерно между БСП и тези хора, така високоплатените, високообразованите хора на наемния труд, просто не се виждат изобщо. Сега така днес... че, как всичко това да стане някакси, да се умеси, да стане политическа платформа, примерно Продължаваме промяната е много по-близо и много по-наляво в този смисъл, отколкото е БСП. Доста интересна теза, която ще коментирам от тук нататък. Имаме новина от днес. Така и Ваня Григорова не успя, нали, на тези избори. В тази класическа така постановка ляво-дясно видяхме Ваня Григорова, видяхме от друга Солидарна България, нали, Синя България, не заработи. Тази схема се оказа, че някакси е отживяла. Нещата са много по-сложни, много по-различни сега. Имаме новина от днес. Правителството назначи Николай Ненчев за временно управляващ посолството в Украйна. Възникна напрежение с президентската институция. Президентът излезе с позиция, в която каза, че се заобикаля Конституцията. Нека чуем какво коментира вице-президентът Илияна Йотова. А
Аз преди всичко искам да благодаря на министър Паси, че информира българската общественост и българските институции за това назначение. Защото ако той снощи не беше в едно телевизионно предаване и не ни беше казал, ние нямаше да разберем. И очевидно желанието, идеята е било всички ние да бъдем поставени пред свършен факт, защото разбирам, че това назначение буквално трябва до дни да стане реалност. Второ, грубо нарушение на духа на Конституцията и нейния член 98, в който ясно са разписани правомощията на президента да назначава ръководителите на нашите дипломатически мисии по предложение на Министерски съвет. И трето и най-важният въпрос за мен, как е възможно в ситуация на война в Украйна, изключително тежката ситуация там, да назначаваме временно изпълняваш длъжността и временно управляваш българското посолство, което по всички дипломатически критерии означава снижаване нивото на представителност. Коментирайте, моля ви, това напрежение. Поредната кавга на междуличностна основа, която е напълно излишна. И за съжаление, някакси не изплуват напред принципите и така политиките, които са на принципна основа и междуличностните отношения. Ние знаем, че този министър и преди е предлаган и е бил отхвърлен от президента Радев. Ми е предлаган, но той не е подходящ. Аз не съм го одобрил. Спокойно одобрил. Биха могли преди това да направят консултации помежду си и да намерят някоя авторитетна подходяща фигура. Най-вече според мен е от дипломатическите среди, защото това е много важно човека да е професионалист. Точно пък в Украйна, нали? Но виждаме междуличностни отношения, нищо повече. Жалко. Сега Илияна Ютова казва, сваля се нивото на нашето посолство в момент, в който има война. Обаче от друга страна, ние от 2023 нямаме там посланник. И това не е нормално. Не е нормално. Това показва какво става изобщо в нашата държава и в бъркотията, която е в така върховете на политиката. Сега цялото това напрежение, което наблюдаваме днес, как ще се отрази при едно евентуално тръгване към нови избори, необходимостта президента да избере служебен премиер. Ако Конституционният съд не се е произнесъл, какви са вариантите, ако да речем, че Румен Радев продължава да е много сърдит на Главчев? Не, то имаше доста поводи да бъдат сърдити към другото. То Румен Радев, ако Конституционният съд не промени нещата и не се произнесе, остане това положение, просто Румен Радев няма други варианти. Главчев или Рая Назарян, нали? Все пак в Главчев е малко по-далече, примерно, от ГЕРБ, отколкото Рая Назарян, която е в момента, нали, едно от основните лица на ГЕРБ, така че избора просто е никакъв. Да, но президента може да откаже да подпише този указ. Има и такъв вариант. И не може да вкара държавата в конституционна криза и в това предито. То просто трябва да избира от домовата книга, както той се беше изразил. Домовата книга се е свела до две имена. Очакваме ги тези решението на Конституционния съд. Да, много е важно. Много е важно. И аз мисля, че все пак те и до сега не са подвеждали никога обществото и няма да направят неща, които да доведат да увеличат политическия хаос. Така че те или ще се произнесат сега, когато още трябва преди да се състави служебен кабинет, или нищо не ги принуждава, трябва да изчакат. Да изчакат изборите. Нямат срокове, да изчакат изборите и тогава. Иначе може да стане голяма каша, ако се произнесат. Могат да хвърлят страната в тотален хаос. Добре, и накрая за финал. Как според вас се справи служебния кабинет с пожарите? Това е тема, по която ще говорим със следващия ми събеседник. Те получиха едно лошо наследство, което някакси нямаше как да се справят с тази наличност, която имат. И там просто трябва да се мисли стратегически. То не е толкова сложно за държава с възможностите на България да се заложат тези техники, тези хора, да се обучат, нали, тези екипи, които, примерно, следващата година да можем да ги посрещнем по-успешно. Очевидно е, че това е ситуацията сега и че това ще ни се случва всяка година. Благодаря ви много за този разговор, господин Тончев. И аз благодаря. Останете с нас и след рекламите. Тук идва професор Веселин Вучков. Ще говорим за пожарите, за това как МВР се справиха с ситуацията и продължават да се справят. Но ще говорим и по още една интересна тема. Той е автор на учебник за това как се събират годни доказателства при наказателния процес.